Скандално видео доказва участието на български граничари в трафика на мигранти през границата ни. Кадрите са предоставени от председателят на Легия антимафия Григор Здравков. Те са заснети от гранично-охранителна камера в района на Капитан Андреево между граничните пирамиди 289 и 292. Според таймера на камерите записът е направен между 0 часа и 29 минути и 1 часа и половина на 29.12.2015 година. На кадрите добре личи граничната бразда. Вляво от нея е България, вдясно е Турция. Добре се вижда как двама души от българската страна изчакват на мястото, през което трябва да минат. Самите мигранти се появяват малко след 7-та минута от началото на клипа. 3 минути по-късно от българска страна се появява трети човек, който минава браздата и отива на турска територия, за да провери дали не са останали още мигранти от колоната. На 18-та минута от началото на записа, двамата, които чакат на наша територия, вече са на метри от мигрантите и внимателно ги оглеждат. На 23-та минута от началото на записа, колоната от 60 нелегални мигранти минава браздата. Хората от българска страна са на не повече от 50 метра от тях, но не правят нищо. Двамата каналджии от турска страна на няколко пъти необезпокоявано преминават границата. Това, което се вижда на записа, се излъчвало директно в контролния център на гранична полиция и е имало дежурен, чието задължение е било да следи за трафика през границата. По принцип граничарите не стоят на самата бразда. Те чакат на километър от границата да бъде подаден сигнал от системата за видеонаблюдение. Този път обаче са точно на мястото, откъдето ще минат мигрантите. Процедурата при забелязване на група от нелегални мигранти на турска територия, придвиждащи се към нашата граница, е гранична полиция да уведоми турските си колеги и мигрантите да бъдат задържани още на турска територия заедно с каналджиите. От записа се вижда, че в продължение на 18 минути мигрантите са в обсека на стационарната камера. Отделно от това мобилните групи имат камери и бинокли за нощно виждане, с които следят полосата 5 км навътре в турска територия. Това означава, че мигрантите са били поне час в полезрението на българските граничари. Те от своя страна имат постоянна връзка с турските си колеги и са длъжни да алармират турските гранични власти и мигрантите да бъдат задържани още на турска територия. Самите турци също имат система за наблюдение и трафика на такава голяма група не е възможен без тяхно участие. Групата мигранти, която се вижда на записа, е задържана в 2 часа. Половин час след края на записа, близо до бившата застава Маточина. Нелегалните мигранти са транспортирани към бежански център. По скандалното видео, в което се вижда, че нелегалните мигранти преминават браздата пред погледите на гранични полицаи, абсолютно необезпокоявано, шефът на гранична полиция Антонио Ангелов е разпоредил проверка, съобщиха от МВР. В предаването на телевизия Алфа на жълтите павета, председателят на Легия антимафия Григор Здравков показа разобличаващото видео, а по повод разпоредената проверка заяви, че разполага с обясненията на дежурните. Ето какво заяви той. Сега да попитаме едни двама служители, аз съм си ги записал, защото ги срещнах наскоро. Един е Радослав Сотиров, другият е Деян Молов. Тези хора са от ръководството на гранична полиция в Елхово. Какво мислят те за тази дадена случка? Не случайно им задавам ти имена. И тъй като знам какво ще направят, хванали са един навръстен полицай да напише една докладна как добре си е свършил работата. Само, че проблема е, че това докладане тук в мен, сега няма ви я покажа, ще ти покажа на тебе, защото има името на човека. Това е докладната по случая. Обаче никъде тук не е отразено, че камерите са записвали един час и че турците са, не са били сигнализирани. И тъй като сега ще почнат да я крият, да знаят, че парашута няма да им се отвори. Значи канала, който го виждате, работи минимум от септември месец. Касичката на канала е един бивш, т.е. той е сега бизнесмен от района на Пловдив, бивш висаджия и участник, ай така ще го кажа, в едно знаково автомобилно происшествие. И до тук ще спра. Та да го питаме сега ние главният секретар Георги Костов, дали той познава тия служители и дали има нерегламентирани контакти с тия тримата, които ти казах, бизнесмен и тия двамата. Нещо някой твърди подобно нещо? Не само го твърди, има и достатъчно доказателства за това. Просто не искам да им спеста съдебните дела. И не мога да разбера, ти знаеш моето отношение към Цветанов колко отрицателно, защо тези служители си позволяват да обясняват как всичко става съзнанието на Цветанов. Това е първият, може би, и последния път, който ще го защитат Цветанцев. Тоест, тия хора, които... Скандала ще стане голям, да. Покровителството тая работа се оправдава. Аз не съм казал, че съм покровителството. Питам ги тия, какво мислят по този въпрос. Главният секретар и двамата ръководители не е хубаво. Да ти кажа как се прави принципно номера. Отива касичката и казва на началници на границата. Така и така, имаме 60 парчета.
казвам кога ще минат, къде ще минат, съответно граничар ви каже, няма минат във вторник, ще минат в сряда между 2 и 3. Звъни в съответното поделение, примерно да кажем на капитана и казва, ние имаме вътрешна информация, че предстои голяма група бежанци да минат. Вие няма да се занимавате, ние ще пратиме мобилните гранични групи. Пращаме мобилните гранични групи, които аз съм си ги назначавал, ако съм шеф на гранична полиция на турската граница. Получава се една такава случка, която я видяхте в момента на живо. Значи, за тази случка, за един час виждаш как се изкарват 30 000 евро. По 500 евро на калпак. След това, когато мине един месец, тези хора вече са подготвени, чакат ги юнаците от МВР Видин и от ДАНС Видин и историята за Видин да не я преразказваме. И правиме избори и караме бентлите. Към момента се знае, че на 29 декември 2015 година към 2 часа група от 60 нелегални имигранти без документи са се появили до село Маточина, недалеч от турската граница. Ще се изясняват обстоятелствата, свързани с конкретната група, включително действията на граничарите, посочиха от гранична полиция.